Easy 5-3 Yankee Bravo, Bravo 7 Knot, 0909 clear to land. 09 clear to land, Farmer. Air Service 70 uniform, revision after hotel, Juliet. Здравейте, казвам се Димитър Чунчуков и съм ръководител на полети в РВД. Вече почти 24 години работя като такъв. Имам около 3 години стаж на работно място Кула и почти 18 на работно място Подход. В момента се намираме в едно много интересно място, а именно това е симулаторът на РВД и по-конкретно намираме се в 3D частта, където се обучават бъдещи ръководители полети за работните места Кула в цяла България. Красотата на работно място Кула е, че освен всички самолети, които се виждат на живо се виждат и всички промени в метеорологичната обстановка. В момента самолетът EasyJet се обажда на Богдан с искане за условията на първоначалните условия на полета, именно в какво направление да излети, каква на височина да набере първоначално и какъв код да си постави. Всеки самолет лети със специфичен код. Освен промени във времето се виждат и доста животни, в случая птици, които летят в близост до втори терминал. На този симулатор може да се симулират всякакъв вид животни, които излизат неочаквано и задачата на ръководител полети Кула е да реагира по най-добрия начин, да спре движението на самолета, за да не стане някакъв удар, който да доведе до повреди. Разбира се, този симулатор, 3D симулатор за Кула, се използва не само за обучение на първоначално обучение на ръководител полети или на бъдещи такива, но и също се използва доста интензивно за обучение на вече действащи ръководител полети, т.е. за техните тренировки за натоварени ситуации и за действия при извънредни аварийни ситуации. В момента каца Boeing 747 Jumbo, чест посетител на нашите летища напоследък. След като кацне, Богдан му дава указания как да освободи полосата и след това по кои пътеки за рулиране да стигне до стоянката си, където го очаква наземния персонал. Когато пилотите са готови за запуск, те се обаждат на кулата и съответно кулата разрешава запуска на двигателите. Друг самолет достига до пистата и малко ще очаква разрешение за излитане. Самолет на Ryanair има разрешение за излитане, като след като излети се обажда на работно място Подход. Когато времето е хубаво, ръководител полети Кула вижда самолетите доста далеч, над 20 км. Когато полосата е свободна от излетащия самолет, Богдан дава разрешение на кацащия и декларира, че полосата е чиста и той може спокойно да кацне. Друг самолет се обажда и той получава марката за него. Victor Lima Bravo 515, здравейте се, Offer Tower, clear to destination, runway 09, Dilo to Sierra Level 230, squawk 7661. Друга основна задача на ръководител полети Кула е да дава указания за рулиране по пътеките за рулиране, така че самолетите, излитащи и кацащи, да не се засичат. В случая с това указание за рулиране не се избягва друг самолет, а се избягва крава, която е симулирана, че е на пътеката за рулиране. Да кажеш хората, в реалността нямаме крави на перона. Поне се надяваме. Не е сигурно. Добре, окей, правим всичко възможно да няма. Формалните изисквания, за да може един кандидат да стане ръководител на полети, са да има висше образование, бакалавърска степен без значение от специалността, да е на не повече от 30 години и да знае английски на ниво B2.
Това са основните неща. След това, разбира се, един дълъг процес на обучение. И ще го кажа по този начин. Професията на ръководител полети е на практика един занаят, който трябва да бъде предаден от инструкторите на обучаемите. В тази връзка, разбира се, че както всеки един занаят, тази професия не е лесна, но когато тя бъде направена с чувство, този процес на обучение върви с желание от страна и на инструкторите, и на обучаемите, мисля, че процесът е изключително приятен. След като един кандидат за ръководител полети завърши обучението си в тренажора или симулатора, от тук нататък той вече е готов да започне своето обучение и на конкретното работно място с реален трафик, а именно на една от 5-те коли в Република България. Било то в София, Бургас, Варна, Горна Оряховица или Пловдив. Като там обучението продължава с реален трафик, под надзора на инструктор, разбира се, и нещата стават още по-интересни. Успешно завършилите обучението си в симулатор и съответно на работните места в страната получават лицензии, които са съобразени с европейските изисквания и на практика може да се каже, че имат международна валидност. Ами най-важното не е страшно, не е невъзможно, напротив, изключително удоволствие е целият процес на кандидатстването и на обучението. Още по-голямо удоволствие носи, когато успеете да завършите и да сдадете, за да работите сами. Чакаме ви, за наше удоволствие да ви посрещнем в нашия екип.